метал-детектор с 32 см антена. Тревата колко е голяма. Сега ще направим един тест полеви. Искам да ви го покажа. Да ви покажа отдолу антената. И съответно дупката, която съм изкопал. Трябва да взема лопатата. Къде е лопатата? Поради липса на рулетка. Ето е дълбочината на дупката. Ето чима, което съм извадил от дупката. Гледал съм да не го разрушавам, да си остане земята сбита така както е. Значи пускаме апарата и го даваме чувствителност. Има облаци. Минаваме на дупката и няма дупков ефект. Дупката 26-7 см. Няма дупков ефект. Така. Поставяме една монета от 10 стотинки в дупката. И виждаме индикация. Минаваме над чима, за да покажа, че няма нищо в него. Хващаме го за брадата и го пускаме в дупката. И минаваме, чуваме с ясен сигнал 10 см отгоре даже. Така. Сега изваждаме чима. Изваждаме монетата. Минаваме пак. Няма никой. Сега взимаме метални предмети. Желязо. Слагаме в дупката. И минаваме. Така. Слагаме пак чима. Ето. Просто за да видите дискриминацията каква е. Вадиме чима. Вадиме металните предмети. Слагаме римска тухла и монетата отдолу под тухлата. Така. Вземаме монетата, слагаме металния предмет с желязото. Така. Оставяме желязото и слагаме монетата до него. Значи показва, че сигнала, като го завъртите, се колебае ту цвят, ту желязо. Значи при това положение сигналът е съмнителен и би трябвало да се изкопае.